Здравейте хора, днес ще удряме на ето тази врата удари, защото аз тренирам ФК Монтана и чак септември ще почвам. Искам да се осъзная вече в футболната ми кариера, как има една дума. Добре, нека да почваме. Първият удар. И тук. И пропуск. Ето тук ще биеме хора. Дами и господа, какъв бомбастичен гол! Изпълняване на трети удар.